И така, днес отново сме заедно. Настани се удобно на своето тихо местенце. Седни с изправен гръб. Затвори очи и бавно вдишай и издишай. Просто ти си тук и сега. И днес ще наблюдаваме. Ще наблюдаваме своите мисли. Наблюдавай без да анализираш и без да ги спираш. Просто наблюдавай. Настани се на брега на своя ум и наблюдавай. Усети ги, виж ги как препускат, като рояк насекоми или като хаотични облаци в бурен ден. Какви са тези мисли? Разнообразие, коктейл от мисли, препускащи една след друга. Едната за работа, другата мисъл за миналото. Третата за списъка с покупки, задачите, които не сме успели да завършим. Стоп! Само наблюдавай и просто си кажи. Кажи на тях. Виждам ви и ви давам простор да се разгърнете. Но не се качвай на техния влак. Дай им този простор. Виж ги, огледай ги, разговаряй с тях. Попитай ги защо са всеки ден с теб. Но не се качвай на техния влак. Научи се да наблюдаваш. А сега си представи, че си на един хълм. Един зелен хълм и простора е пред теб. Усещаш лекия, прохладен, пролетен вятър. Но този вятър има своето магично действие. Той преминава през теб. При всяко вдишване, този чист вятър просто си го представи като една прозрачна, синкава светлина, която навлиза през темето ти, а при издишване виж как вятър издухва твоите мисли навън. Като сухи листа, една по една. Твоята глава става все по-лека, все по-просторна. И сега се фокусирай върху празното пространство, което се появява между две мисли. Това празно пространство е за части от секундата от начало. Но твоята задача е това пространство да става все повече, по-голямо. Защото там е твоята истинска природа. Там е тихо. Там е спокойно. Там няма задачи, няма очаквания, няма планове. Има само чисто присъствие. Вдишваш простор, издишваш излишък. Просто си виж, представи си, усети го, както можеш. Умът ти става като чисто синьо пролетно небе след дъжд. Задръж тази яснота.
точно тогава ти виждаш решенията. Ти виждаш целите пред теб, които доскоро са били скрити. Точно в тази яснота ти чуваш гласа на своята интуиция. И си кажи: аз съм тишината, която наблюдава. Поеми дълбоко въздух. Усети този пролетен, хладен вятър върху кожата си. Издишай бавно и се върни тук и сега. С ясен поглед. Отвори очи и се усмихни. И аз отново ти благодаря